Това упражнение за трицепс е подобно на разгъване на трицепс от изправено положение. Разликата е, че трябва да лежите по гръб на хоризонтална или легнала пейка, оставяйки ръцете си навън. Това ви помага да поддържате позата по-удобна. След това вземете дъмбели или штанга с длани нагоре и лакти напред. Предимството на два дъмбела е, че работите еднакво с двете си ръце, което може да помогне за предотвратяване или компенсиране на мускулен дисбаланс. Ако използвате щанга, уверете се, че теглото е подходящо за вас, за да може да я манипулирате с контрол. От тази позиция изправете ръцете си и ги оганете, докато стигнат главата ви, не движете китките си, тъй като може да ги нараните и може да правите много повторения на него и допълвайте с предишните упражнения, за да не уморите същата област. Много е важно как тренирате.